Здравейте хора, Тимон е тук и днес нашето видео ще е за кофти рецепти. Преди сме правили видео на октопод изпържен с истинска лава от вулкан. Много хора го харесаха. Така, а днескашния план е да сготвим октокартофки. Е, разбира се, не жив. Но може да си купите октопод в супермаркета като нормална риба. Вече направих няколко видеа с фритюрник и мисля, че е време да продължа. Идеята е супер проста. Готвя абсолютно всичко в фритюрника. И след това опитвам и сравнявам. Също така може да видите какво става с различни течности и обекти във врящото олио. Вече пържих моливи и Стреч Армстронг. Да започваме. Днес ще се забавляваме доста. Купих голям октопод в магазина и приготвих фритюрника, напълнен с олио. Сега ще го нагрея на 200 градуса, но първо ще започна с нещо лесно. Пробвали ли сте пържени руца от раци, ракови щипки? Знаете ли, че в тях няма месо? Но все пак са вкусни. Натиснете лайк, ако и вие ги харесвате. Аз ги обичам. Сложа една с найлон, а другата без. Ще ги спържа по различно време, за да видя разликата. Хайде! Да, готвят се! Гледайте, тази в найлонката вече се топи. Нека махнем, не искам да ми влезе в устата докато ям. Какво изобщо си мислех като сложих нормални пръчки? Шегата ми не се получи. И така, една минута мина и една изглежда изпържена. Да я опитаме. Бавно я махам. Ах, заклещи се. Надявам се да не е зърнелона. Още една ще изготвя. Може би ще хване коричка. Някой път храната в фритюрник става много по-вкусна, ако е почти черна. Наскоро научих това. Окей, хора, нека махнем и последното. Изпържа се повече и не се залепи за фритюрника. Нека хапнем. Оп, съжалявам, но няма да опитам тази, сякаш този пластмасов рак е фалшив. Ще започна с по-малко изпържене. Не е лошо. Не е супер яко, но нека сравним с другия, който пържихме 5 минути. Този е наистина вкусен. Това е тайната рецепта. Трябва дълго време да пържите раковите пръчици. Много е вкусно. Силно препоръчвам. Нека сготвим нещо лудо. Яйца? Не мисля, че ще са вкусни, но ще направя един опит. Слагам ги с черупката, но мисля, че ще се щупят от температурата. Да видим. Гледайте и зад бончето от яйцето. Защо? Пишете в коментарите, ако знаете. Преди 2 години бях в една щраусова ферма и ми казаха много интересни неща за инкубационния и люпещия процес. Казаха ми, че яйцата имат много малки дупки по черупката, за да може бебе птиченце да диша. Мисля, че заради това виждаме бончетата. Лололо, яйцата започнаха да се пукат. Предвидих го. Второто също. Яко. Мисля, че ще са напълно изпържени яйца, а не сварени. Изпържена закуска. Окей, нека ги извадим. Едното изглежда напълно изпържено, а второто повече като сварено. Да ги почистим. О, не, наистина е сварено. По-скоро ще пробваме изпърженото. Не е зле. Просто изпържено яйце. Не усещам олио въобще. Супер просто. Ето истински буклук. Какво ще стане, ако сложа четките зъби в горещото олио? Какво ще стане с четчиците им? Сега ще ги разпаковам и ето ги. Нека ги изготвим. Да, малко балончета, но няма много промени. Странно. По принцип в горещо олио пластмасата се деформира мигновено. О, нещо се случва. Четката за зъби повече мяза на четка за туалетна. Да почакаме още малко. Ао, мяза на супо. Ах, малко гнусно, съжалявам, няма да ги ям.
Много време мина, нека ги махнем. Не, да оставим една още 5 минути. Изненадан съм колко са издържливи. Ето резултата, изглежда смешно, като моята след една година употреба. Бихте ли ползвали такава четка? Коментирайте. А на мен ми хареса как се деформираха. Допадна ми. Окей, още забава, хора. Време за киндер сюрприз яйцата. Едното ще обеля и ще е шоколадово, а другото влиза с фолиото. Да, шоколада се готви. Между другото, когато се изпържи, много му се изменя вкуса. Ще опитам и ще ви кажа. Разтапя се. Интересното е колко е здрава пластмасата отвътре. Не се тупи. И шоколадът напълно се разтопи, но пластмасата е все още в добра форма. Пържен повече от 2 минути, но обикновено пластмасата след 1 минута се тупи. Също така е яко, че чицето в фолиото въобще не се промени. Да го извадим. Ще махна разтопения шоколад от олиото, но ще оставя пластмасовото яйце да се изготви още. Ох, почти 5 минути е рекорд за пластмасата. Достатъчно, да го махаме. Вау! Ух, играчката отвътре е почти като нова. Интересно ми е как изглежда яйцето в фолиото отвътре. Не мисля, че пластмасата отвътре се е разтопила, така че може би и дори да го вкуся. Вижте, не беше изпържено и фолиото служише като тиган в процеса. Това парче изглежда вкусен. Честно казвам, пържен шоколад е винаги вкусен, но моля ви, не пържете киндер яйца. Пластмасата отвътре може да е опасна. Та-дам! Нека започнем най-интересната част, нашия гигантски октопод, който купихме от магазина вчера. Не е жив и може да е същият, който ще ви сервират в салатата на ресторант. Спрете да пишете, че ви е жалко за него и си спомнете колко ви хареса сготвената риба. Това е същото, но ще го сготвим с фритюрник, в който олиото е нагрято на 200 градуса. Няма да го сложа целия, защото наистина е гигантски. И смукачите му ще продължат да смучат. Вижте. Когато е жив, може да засмуча толкова здраво, че да не е възможно да го махнете. Да вземем тази част и да я сготвим. О, готско, кипи толкова здраво. Това е защото има много течности в октопода. Беше замързен преди да го взема и всички знаем как олиото реагира с течностите. Да изчакаме малко. И ще стана по-малък и се сгъна. И малка коричка сякаш фана. Нека се пържи още. И го готвим повече от 3 минути и олиото вече не е прозрачно. Нека най-накрая го вкусим. Режа половинката и ще я вкуся, а другата половина ще изпържа още. Изглежда, че по-хрупката храна е по-добра. И 3 минути го готвихме, а другата му част 5. Тази изглежда малко сурова, но знае, че като цяло месото на октоподите е бяло. Определено сурово. Значи 3 минути не бяха достатъчно. Друга част пържихме 7 минути и хвана златна коричка. И така, хора, достатъчно. 8 минути минаха и е кафяво. Може би го изгорих, не знам. Коричката изглежда добре, да се надяваме, че не е сурово. Хрупкавата кожа ми дава възможност по-лесно да го разрежа. Окей, да опитам. Ау, ужасно. Олиото развали всичко. Много е вкусно, когато е варен, беше добре и когато го зоцех със слава, но сега отвратителен вкуса и не знам защо. Може би олиото го разваля? И е много солен, наистина беше храна букук. Надявам се да ви хареса видеото, ако да, натиснете лайк.
Гледайте още от видеята ми и задължително се абонирайте. От Тимон, чао-чао!